Онагледяването на някои видове филтри, някои видове стъкла с така наречените поляризирани плаки и въртенето на GSM и гледането на една картинка и така нататък е само вид филтър, но не е ултравиолетова защита. Това, което масовито хората смятат, че като сложат очилата и трябва като завъртат GSM-а да го виждат или да не го виждат, не е онагледяване на UV защита, а онагледяване на друго свойство на стъклата – поляризацията. Поляризацията води до това, човек когато носи слънчеви очила, от блясъка, от гладка повърхност да е по-малък. Защото когато слънчевата светлина се отрази в нещо гладко, започва да има от блясък долу на граничната повърхност на отражение и ние искаме с поляризираните очила този от блясък да го намалим. И ето ги характеристиките, които трябва да имате ни слънчеви очила. Отцветяването, това е качеството на ясно виждане. Физиологичните отцветявания, хубавите цветове водят до това картинката да е ясна, да е приятна и човек да вижда хубаво. Поляризацията е онова нещо, което влияе на контраста. Когато няма поляризирани очила, картинката не е толкова ясна, както с поляризирани очила. Всичко това идва от нещото, свързано с отражението на светлината. А именно, че всяка една светлина се разпространява хаотично и праволинейно. Демек във всички посоки и напред. В случая, когато тя се отрази от гладка повърхност, от блясъка ни заслепява. Когато сложим слънчеви стандартни очила, той намалява, но когато сложим поляризирани, спират този от блясък. Ето го и чисто физичното онагледяване, че светлината се разпространява и отразява. Когато стигне до човешкото око, идва както видимата, така и бели от блясък. Обаче, когато сложим слънчеви очила с поляризация, въпросният бял от блясък, отразената от гладка повърхност светлина, намалява и до човешкото око достига само онази хубавата видимата светлина. На всички поляризирани лещи, това е целта от блясъка от гладката повърхност с асфалт или водна да изчезне. Втора екстра, която могат да имат или не очилата, е антирефлексното покритие по задната повърхност. Тъмните стъкла, ако нямат антирефлекс по вътрешната повърхност, която е от към окото, имат недостатъка, че светлината, когато свети зад нас, има опасност да се отрази и да се върне под отблясък в окото. Ето тук е илюстрирано, че когато сме срещу слънцето, картинката е еднаква. Дали ще има или няма антирефлексно покритие, виждаме по един и същи начин. Обаче, когато преместим слънцето да се завърти и да дойде зад нас, от блясъка, който би се отразил от задната повърхност на стъклото, води до ето такъв начин на виждане, а ето това е, когато има покритие по задната повърхност. Това е екстра, която влияе на комфорта на виждане, не на безопасността, не на здравословността, а влияе на това да виждаш ясно и контрастно. Така че покритие може да има и то е с цел да няма отблясък отзад, а да виждаме ясно и спокойно. Би трябвало в нормално действащия пазар и нормалните хубави страни цената води до това да получи човек качество. В България обаче се срещат и случаи, в които не е така. Истинска UV защита и комфорта, не само UV защита, бих казал, че под 50 лева не би трябвало човек да се доверява. Тези по сергиите. Тези очила още след първия ден, когато са стояли на сергия, са загубили половината от качествата си, ако те някога са имали качества, заради това, че температурата ги е развалила. Всичко, което остане на температура повече от 1-2 часа, се развали. Вкъщи, колкото и да е топло, като очилата са на очите ни, ние се движиме, те се охлаждат, не се развалят. Но като си остави човек очилата на таблото на кола, като ги остави на сергията 2-3 часа да ги пече, или на перазвада, се развалят както всичко, което остане на слънце по-дълго време, защото температурата, която се развива, разваля качествата. Защото самите стъкла, като всяко органично нещо, като материал, който е органичен, изкуствен материал, има различни температури на разширяване, ринейно разширяване, изкривяване, омекване.